Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, скъпи гости. Добре дошли. Преди години, всъщност, така се случи, че попаднах в един дом в Мездра. За деца, имащи нужда от специални грижи, забравих как се казва точно, да го кажем по-просто, деца, които са бавно развиващи се. Там ме заведе тогавашния английски посланник, негово превъзходителство, господин Хил. Изключителен човек, който много обича България. Тогава беше посланник той. Сега не знам, между другото, кой е английски посланник. Тогава беше господин Хил. Та в този дом, в Мездра, аз бях свидетел, за пръв път отидох в такъв дом, и бях свидетел на, сериозно ви казвам, на толкова любов от страна на персонала към тези деца. Разбира се, персонала беше от около 70 души, мисля, пък децата, които се грижиха, бяха 60, като някои от тях бяха деца, които е трудно да ги наречем човешки същества. Но шокиращо беше този дом. Даже веднъж заведох там балета, само за да видят какво означава да се грижиш за такива деца. В този дом обаче, децата, които бяха в движение, които бяха така по, как да го кажа, по-нормални, те бяха усмихнати. И бяха, изглеждаха, сега да не кажа щастливи, но бяха усмихнати. Даже ги поканих да участват в една наша новогодишна програма. Защото те пееха, имаха учителки, които ги караха да танцуват. Но това беше много, много искрено, много положително, много оптимистично. Затова, когато сега от няколко дена наблюдавам тия кадри за отношението към подобни деца, в подобен дом в Габрово, изпитвам погнуса и отвращение и срам. Не знам на вас как ви действат тия кадри, уважаеми зрители. Лягай бързо! Ти се научиш ли, като се прати да спиш, да спиш! Помагайте ти, говето. Ниде има пипа, нищо да ма пипаш, че ма е гнус от тебе. Има кенчи, ай. Направо ма е гнус от тебе. Чука! Как си гносотията? Абе, и там, че виж какво прави? Абе, ти не разбрали, бе! Абе, ти уши ще чуете, бе! Ти ръце ще ги чупя! Това е просто... Реших да поканя обаче директорката на този дом в Мездра, за който ви говорих, преди да видите тези отвратителни кадри. Заради факта реших да покана, че този дом в Мездра е антипод на този дом в Габрово. Защото както гледаме такива неща и си мислим, че като че ли злото властва, пък има и добри хора. И исках да поканя и заради оптимизма, наистина заради факта, че има добри хора. Всъщност този дом се ръководеше от нея. Сега мисля, че тя не работи това, въпреки сега ще ми каже, този дом, който беше в Мездра, е антипод на този дом, в който работят тези изроди, които видяхте. Сега при мен е Галя Цветанова. Здравей, Галя, добър вечер. Добър вечер. Как се казваше жената, която беше учителка на тия деца, които танцуваха и пееха и участваха в моето предаване на една новогодишна програма? Не забравих коя година беше, но исках и нейното име да кажа, пък съм я забравил. Годината беше 2004 година. Франческа Бонева се казваше жената. С такава любов ги караше тия деца. Не караше, а ги подтикваше, им помагаше да пеят, да танцуват. Те участваха в новогодишна програма 2005 или 2004 година. 2004 година, декември месец. Излишно е да казвам колко бързо тече времето, но спомените за настроението на тия деца, защото аз се запознах с много от тях, са пълен антипод на това, което тече по новините и в публичното пространство от няколко ден. Франческа Бонева. Да, Франческа как е Бонева. Виждаш много ли? Много е добре, да, виждам да я. Да поздравиш от мен, тя е изключителен човек също. Колко ти беше голям екипа тогава? 62 човека. За колко деца се грижихте? 72. Колко децата бяха абсолютно неподвижни? По-голяма част от тях. 50 деца. Тие на втория етаж, които бяха
как да кажа, в... Това бяха децата от тогавашния закрит дом в Акия. Какво значи това? Дом в Акия, който беше закрит също поради лоши условия и лоша грижа за полагане на грижа за тези деца. 31 деца бяха преместени в нашия дом в Мездра. След което тези деца получиха една адекватна грижа. Много от тях започнаха да ходят, да говорят. Мога да кажа, да, аз вече не работя там, но мога да кажа, че се полагаше много адекватна грижа за тези деца. Как се грижи всичко човек се за такива деца? За такива деца, за такива деца просто чакай трябва малко да имаш сърце. Чакай малко. Дай спокойно. Нищо, че си по телевизията, нищо, че в момента си ми на гости. Как човек се грижи за такива деца, които огромна част от тях не осъзнават или пък се държат като животни, инстинктивно, или страдат по такъв начин? Аз съм бил, между другото, на Нова година на празненство, в което те бяха публика и други деца участваха и видях как се грижат жените, ще основно жени са като персонал. Как се мотивират такива хора и как се намират такъв персонал, който да се държи с любов към такива деца? Мотивацията идва от самите хора. Откъде беше персонала? Хора. От Мездра ли? И от Враца. Основно. От Мездра и от Враца. Да. И как така такива хора се държат с любов към такива деца? Просто ти идва отвътре. Ти трябва да имаш едно много голямо сърце. А на тези, дето ти ги пуснах преди малко, отвътре ли ми идва да се държат като изроди? А не, това не са хора. Може би те първо гледат материалното, след това хуманното. За да работиш в такава сфера, ти на първо място трябва да поставиш хуманното. Трябва да имаш едно сърце, което да е много голямо, да не бъде сега с как любов. Как става така? Трябва как да имаш... става така? Зависи от човека. И как намираш такива хора? Има ли добри хора в България? Има, но не се попада на правилните хора. Просто в такива социални услуги се назначават, ниско квалифициран персонал. Заплащането е доста малко. Колко? По-голяма част от тях работят на минималната работна заплата. Бре, как се мотивират хора, които работят за 200 лева, да се грижат за деца, които всеки момент са в състояние да създадат някакъв проблем, които изискват много-много повече от другите хора да имаш търпение, да си с любов към тях, ще откъде да намериш такива чувства, за да можеш да се грижиш. Как се намират хора, които за 200 лева ще го вършат това? Трудно се намират, но пак казвам, всичко зависи до самия човек. Когато аз бях в Мездра, всички бяха, по-голяма част от тях работеха на минималната работна заплата, но те си харесваха работата. Харесваха това колко да полагат... Колко получаваше Франческа? Малко над минималната. Сега не мога да си спомня точно заплатата на Франческа, но Франческа даваше много от себе си. Тя също трудно се раздели с децата, но продължава да се занимава отново с деца с увреждания. Мога да кажа, че към момента Франческа също не получава една голяма заплата. Франческа получава основна заплата 550 лева. Но продължава да се грижи за деца с увреждания. Значи първото, което установявам, така като ти задавам въпроси, е, че човек трябва да е добър човек, колкото точно и да означава така това някакво субективно понятие, защото всеки е добър и лош, но човек да преобладава в него тази естествена любов към другия, към ближния, дори към деца с проблеми, този човек да го има, да го носи вътре в себе си. Точно така. И за това той да го прави, пък тези пари всъщност нямат някакво значение. Да, така е. Не винаги на първо място стоят парите. Е, тук при вашия случай какви пари, като става дума за някакви мизерни пари? Да предполагам, че същите са и парите в този дом в Габрово, които получават. Може би да. Добре, тогава, ако предположим, тя нашата система, подобна тази система за деца, е отвратителна. Но, казвам го от опит, ходил съм в много такива домове. Но как тогава пропуска системата такива личности, като тези, които извършват това, което гледахме и гледаме по новините? Как допуска такива хора?
кой ги допуска? Този, който е на някакво ниво в тази система, който е ръководител или за закрила на децата в този комитет. Кой допуска такива... На първо място ръководителя подбира своя екип, с който да работи. Той е виновен. Сега за виновен... Винаги има виновен. Винаги има виновен. Кой е виновен за това такива хора с ниски морални несъществуващи качества да се държат така с деца, ако и тия деца да са с ментални проблеми? На първо място винаги виновен е ръководителя на Центъра за настаняване от семеен тип. От него тръгва всичко. В случая, може би той да не е подал навреме сигнала. Той да е прикрил случая. Защо би го прикрил? Защо един човек би се държал така с едно дете, както тези жени, които гледаме? Защо биха се държали така? Те осъзнават, те не са малоумни. Те осъзнават, че тези деца са с някакви ограничени възможности в ментален план заради природата. И те не са виновни за това. Кой човек би казал, ще ти счупа ръчичките, защото ти... Кой човек би го направил? Един нормален човек не би го направил. Значи при деца, които са с ментални проблеми, работят ненормални хора? И в този случай, да. Тогава стигаме до извода, че шефа на тоя там дом или каквато и да е тя, би следвало да го види това нещо, да сигнализира или приеме, че и тя е ненормална? Би трябвало да сигнализира. А сигнализира, ако знае, че мъчат децата... Всяко значи си, аз чувам, сигнализира, пъша уволнена. Това не е за уволнение такъв човек. Това не е за сигнал. Това е, моля, за какво е? За затвор. Да. Това не е за уволнение, това е за затвор. Един човек, който се държи така и по такъв начин, това не е просто грубост. Това е престъпление. Точно така. Аз така мисля. Да, така е. Тогава, каква е тази шефка на този дом или шефката или шефа на тази шефка на този дом, който осъзнава, че надолу по системата се движи зло, което извършва престъпление, а не реагира? Как да ти отговоря? Не знам, ти си работил с такива... Колко години работиш с такива деца? 17. Да. 17 години си сред деца, които са в състояние, докато седат и те гледат, да се насерат, да се напикаят, да извършат някаква друга такава нехигиенна постъпка, защото са просто такива. И ти как? И го обичаш това дете, и го чистите, и го миете, и се грижите. А има такива, които дори не могат нито да говорят, нито да се движат. И въпреки всичко ти полагаш любов, а в Габрово има изроди, които се държат като изроди. Как ти го правиш, ако те не могат? Пак ще се повторя. Всичко е до човек. Просто ти трябва да приемеш тези деца не като различни от останалите, приемеш ги като всички останали. Не трябва да виждаш в тях, че те са с множествени увреждания. Приемаш ги както останалите деца, които са в детските градини, в училищата. Такава и политиката да се граждат. Как е тази политика? Как го правиш? Мислиш ли, виж друг въпрос да ти задам, мислиш ли, че се личи какво общество сме ние, каква общност сме, ако ще може да кажа, че сме общност, точно по отношението ни на нас като общество към тези деца? Не всички приемат тези деца. И може би това... Какво да ги направим? Да ги избием ли? Не, не трябва да се избиват. Казваш, не ги приемат. А като не ги приемат, какво правят? Казват, не ги приемам, да умрат. Това ли? Не, тези хора, които работят в този център, не е мястото там, защото тези хора просто не приемат децата. Те ги приемат като различни от останалите. Знаеме всички, че едни такива деца, част от тях проявяват агресия, автоагресия. В случая служителите, които се грижат за тях, сами виждаме на кадрите, защото те са по-агресивни, отколкото самите деца. Те са едни безпомощни.
Другото, което е, може би, когато са подбирали самите служители, те не са подбрали правилните хора. Сега аз не мога да кажа как са били подбирани, но е подбран ниско квалифициран персонал. И как който... е високо квалифициран за 200 лева? Откъде да вземем високо квалифициран персонал за 200 лева? Той явно няма да работи за... Колко е минималната? 510. Добре, хубаво, 510. Предполагам, че минималната заплата е 510. Това нищо не променя. 510. Нали, въпросът е, че как да се намери високо квалифициран персонал за 510 лева. То е невъзможно. Ти как го намираше? Искам да си отговоря на важен въпрос. Как го намирах? Не, това е средство, това е въпрос. Какви хора сме, за да позволим това нещо да се случва? И това ли сме ние? Защото аз пея тук едни песни, има такъв народ, фърлям едни талантливи хора. Ако ние позволяваме да има такива изроди, които да се държат така с деца, ако и те да се с ментални отклонения, тук ние какви хора сме? Какъв народ сме? Какво да кажем? Или това е изключение в Габрово, и аз за това сега видиш ли, понеже правя телевизионно предаване, така не тебе, защото ти паси обратното. Антипод, аз съм го виждал. Колко път съм, много път съм идвал в твоя дом. Направил съм всичко възможно, за да спомням си, една стая им беше направила на тия деца, некои светлинки там, едни топки. Как се радваше, че тия деца ще могат да бъдат провокирани от такива неща. Некви топки с некви квадратчета и с някаква стая и се радваше като малко дете. Стая. Моля? Сензорна стая. Боже, сензорна стая. Така ли му казваш? Не, така се казва. Сензорна стая. Да. Ти се радваше като малко дете, че си направила такава стая там. Има и такива хора като тебе и като тия хора, които работиха в този дом в Мездра. Затова съм те поканил. Вижте колко въпроси задам. Даже говоря повече от тебе. Да. Въпрос. Ха? Да, водещия нещо не е много водещ. Хубаво. Давай, говори ти, ако искаш нещо да казваш. Какво да кажеш? Ти сега не работиш това? Не. Що не работиш тая работа? Ти ставаш за тая работа. Дойде ти в повече ли? Аз продължавам да работя в социалната сфера, макар и към момента да вземам... Ти сама ли се отказа? Да, сама се отказах. Що се отказах? Сама се отказах от Мездра, но това не означаваше, че отивайки във Враца, аз прекратих работата си в социалните услуги. Те ми говори така, купешки, социални услуги, бла-бла-бла. Що се отказа? Просто исках да променя някои неща. Дойде ли ти в повече? Не, да работиш с такива деца, идва ли ти в повече? Не. Дори ми харесва. Харесва ти? Да. Получаваш ли любов от тия деца? Да. Защо? Защото и те получаваха любов от мен. Тоест, ако тия, дето се държат така, биха давали любов, щяха да получат по-скоро любов, отколкото така, точно агресия. Точно така, да. Защо не го осъзнаваме? Защо не го разбираме? Защо? Тия деца не са ли някакъв катализатор за това. Та история не е ли полезна, ако още може да звучи цинично, в това отношение се замислим за това, че трябва да даваме любов, за да получим любов. Ти нали така правиш? Да, така правех. И продължавам да го правя, не само аз, а и хората, които работят в социалната сфера. Говориме и за мен. Да бе, шефа на шефа позволил тия там да ходят да викаш ти щупа ръчичките. Деде говори общо, защото не е вярно. Има хора, които са в състояние да дават любов и такива, които са такива изроди, като тия дед ги пуснах преди малко. Те нямат място там. От кого зависи? От кого зависи? Зависи, отново казвам, от ръководителя на центъра. Значи той е изрод? Да, и той. Ето, стигнахме до един отговор. Ръководителя е важен. Винаги ръководителя е важен. Той носи отговорност. Така е. Да, но когато ти дойде една проверка, не се знае органите, които те проверяват, до каква степен са компетентни. Органите изроди ли са? Е, сега. Ако дойде... Кой носи органите, какво проверяват? Какво проверяват органите? Органите какво проверяват? Она да кажеш, че изчупа ръчичките. Кой харесва да проверяват? Никой. Кой харесва да го проверяват? Никой не харесва да го проверяват. Особено изродите. Никой не харесва да има контрол над него.
Затова се прикриват много такива неща. Кой ги прикрива? Първо служителите в самата услуга. Тук говорим за услугата. Първо служителите в самата услуга, след което вече техният ръководител сега. Тоест, както този митничарите се варадат един друг. Запознава хората, които са по-нагоре, над него, те би трябвало да вземат мерки. Сега не се знае, тук говорим за Габрово, този човек доколко и кой е запознал. Този човек е направил някакви снимки, е направила тя и ги е пуснала, защото ако тя не ги беше направила, сега нямаше да говорим за това. Добре, както и да е. Има нещо гнило, неразбиращи в цялата история. Гнило, което смърди. Освен в политически и всякакъв друг обществ, тук има нещо гнило в нас. За да се допусне нещо подобно, това е гнилоч. И тая гнилоч трябва да се махне, защото иначе ние за какво живеем въобще? Като общество, като индивидуалност. И окей, ама иначе за какво живеем? Ако позволим да съществува това. Не мислиш ли? Това е недопустимо. И не би трябвало да се допуска от тук нататък. Защото всеки има право на един по-добър и по-достоен живот. Уважаеми зрители, се видим след малко.